бъдете техен огън. Ако е тъмно, бъдете светлина. Бъдете и приятел, който в нужда се познава и опора във вярата, надеждата, любовта и мъдростта. Мили родители, до днес разстоянието от единия до другия дом за вашите любени деца беше безкрайно далече. От днес за тях и за вас това разстояние ще бъде обща пътека. Приемете ги в сърцата си като свои, защото радостите ви се отвояват, но и грижите отвес се умножават. А родител да си е съдба до края, бъдете щедри в душите си и те ще усетят вкуса и сладостта на хляба, подаден им с обич, и така ще ви го върнат след години. Бъдете силни, дните до сладки, до горчиви, и те ще усетят силата на изпитанията, от които помадряват, и никога не ще поискат да сменят със сладко горчивото обаще новина. На сегато става български обичай, свекървата ще съхрани малко семейство, спите и месец. Нека дните напред да ви носят само късмет.